Президентът на КНСБ Пламен Димитров вече е при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. За много години. Ще бъде ли по-добра 2022 година, господин Димитров? Винаги започваме всяка година с така желанието да бъде, очакването да бъде по-добра. Аз съм сигурен, че ще бъде по-инфлационно от миналата. Ма колко по? Ами по. Ще видим колко по. За първото три месече колко по-инфлационно? Защото ние вече към края на миналата година имаме някакви предварителни данни. По мои сметки ще се приближим до 8-8,5, може и до 9% инфлация. При това, това е средната инфлация, която всички знаем, че на малката кошница на потребление е поне двойна. Поне 15. И, да, около 15 и пък и нагоре, което усещат хората. И аз очаквам това да продължи, за съжаление, като темп заради цените на енергоносителите, които няма да се успокоят, както каза Еврокомисията през второ тримесечие на 2022 година, вече е очевидно. Но нали, когато се говориш това, че то ще мине бързо, според мен няма да се успокоят цялото първо полугодие, пък може да отидат и към второто полугодие. И това ще диктува, естествено, по-високи ръстове на промишленото производство на тяхната себестойност. И оттам, естествено, а какво прави бедния българин? Ето, за първа година започваме годината без бюджет и без увеличение на минималната работна заплата. Искате тя да бъде 750 лева. Да, предложението на кабинета е 760, но те в момента явно, че говорят за 710. За 710. Как точно е стигнало това число до този размер, не е ясно, тъй като в коалиционното споразумение записаха не по-малко от 700. И там ясно беше казано, че с социалните партньори ще договарят реалното число, пък такива преговори няма още. Но вече имаме анонс за среща с финансовия министър и вице-премьер Осин Василев. Двата синдиката ще имаме среща в понеделник, като една от темите ще бъде и бюджета и свързаните с него параметри, естествено, на инфлация, на заплати и на минимална работна заплата. Как ще караме първото три месече без, може би не първото три месече, преди два месеца, всъщност се надявам, да се приеме бюджета до края на февруари и да влезе в сила от 1 март, заедно с новата минимална заплата, която наистина трябва да се надява. Се надявате да бъде поне 750 лева, нещо, което не го казвате. Аз се надявам поне 750 или компромисния вариант е поне да следва най-компромисния вариант, ако трябва да бъдем точни, и той е икономически изцяло издържан, да следва ръста на доходите от миналата година. Тоест да видим колко е пораснала средната работна заплата 2021 година. И процентно съотношение да го наложим. Предварителните данни на НСИ показват около 10-12% ръст на средната работна заплата, т.е. това е показва пазара. Ако нали, твърдим, че се движим от пазара на труда в случая, трябва да кажем, ето толкова е пораснала средната работна заплата, минималната през цялата година е била замразена, защото тя се определя на 1 януари, това не са пипа, не така. Следователно, корекцията на минималната, която е била в началото на 2021 година 650 лева, средната е била някаква си и пораснала с 12%, на 1 януари или на 1 март в случая даже, 22-та, трябва да сложим този процент, което значи поне 730-40 лева. Тоест, това са числата, които за мен са икономически обосновани от една страна, без да вкладам никакъв синдикален патос в тази работа. Просто икономиката и пазара го показва. И второ, са социално всъщност задължителни, имайки предвид инфлация, за която говорихме. Тоест, и двете неща водят пак към това число. 10-12-15% да, защото иначе хората как ще живеят? Виждате, 43% са енергийно бедните в България. Абсолютно. Нямаме друг отговор на 2 милиона са. Да, 2 милиона и 100 хиляди, казва Евростат. Лица и домакинства всъщност не могат да се топлят адекватно през зимата в България. С всички видови енергоносители. Газ, въглища, когато падне, надяваме се, мораториумът по-рано, в края на януари, всички, тогава с колко ще увеличението? Всички казахме, че този мораториум беше на голяма глупост и грешка в това число, тъй като той акумулира със себе си допълнително ръст на това, което уж беше замразено. Сега за мен единственото позитивно в тази цялата работа е, че мога да се преследа решението на КЕВР, като се смени КЕВР, защото това каза премиера, че се сменят бързо КЕВР. Нали очакваме ново ръководство на КЕВР? Окей, имат своето право, изтекло е мандата на част от комисарите, в това число и на шефа на КЕВР, да го актуализират. Но по-важното е, че да вкарат в регулирания пазар атомната ефтина енергия българска, т.е. от АЕЦ всичко да отиде в регулирания пазар, е единственият начин да няма увеличение на цената на тока, след като падне мораториума за регулирания пазар, за бита. Ако това стане всъщност, тогава наистина ще има смисъл от този мораториум, макар и бил грешен, нали, да може да се проведе това решение. Не струва изключително скъпо този мораториум. Вижте, това няма да струва нищо. Това, което каза в момента. Тоест, вместо АЕЦ да продава навън всъщност тази
енергия, ние не можем да ограничим износа. Ето това ще казва. Да ви питам. Е, това са абсурдни неща. Общ пазар, свободна конкуренция, своя нос, няма как това да стане. Това е също последва санкции от Еврокомисията, които ще бъдат на ден в колосални числа. България не би трябвало да си мисли в тази посок. Но това, което можем да направим и сме свободни, мисля да ориентираме АЕЦ за износ, неговата евтина енергия ще е в регулирания пазар и ще даде на домакинствата една подобна цена, която имат в момента. Но дори да имаме малко нарастване, 2-3%, това няма да събори хората. Но когато говорим за 10 и повече процента, вече всичките... Разбира се. Косити, имайки предвид, какво стана вече с инфлацията и с токите и услугите. Имайки предвид и колко са бедните български пенсионери с минимална пенсия. Сега няколко думи ще помоли за това. Да. Оказва се, вече започна изплащането на пенсиите, че те май не са толкова, колкото си ги представяше новата власт. Ако помниш тук при вас, ние прогнозирахме лятото още на миналата година, когато се актуализираше бюджета, че тая история с те 50, па после 100, че накрая 120 лева, разбивайки цялата пенсионна система, ще ни донесе наистина огромни проблеми и те вече се виждат. Каквото и да се направи, защото те направиха нещо, нали? Сгубиха едни неща, които в принцип са правилни. Увеличението на коефициента на всяка година стаж е правилно. От 1,2 на 1,35. Ама така ли е? Така ли се получи? Не, то така се получава, но само за действително отработения стаж. Превърнатия стаж на категорийните работни всъщност става на 1,2. И оттам идват известни проблеми за категорийните работници. Но това е частен случай, да го кажа. Това са за около 100 000 в момента работещи категории работници. Естествено, още няколко стотин хиляди, които са вече са пенсионери в сегашния момент и към тях има проблеми в изчисляването на пенсията. И очакването, че ще имат по-високо увеличение. Но по-важното е, че всъщност, разбивайки модела, за който говорихме с тези допълнителни пари на калпак, сега ще бъде много трудно да го върнем обратно в това русло. И единственият начин е да влезе системата за социално подпомагане, тя да доплаща до размера на прага на бедност. Да, и защо тази на пенсия, която няма, това не е колкото проблем. Не му стига. Естествено, че е проблем. На този, който не му стига и този, който е под прага на бедност, системата за социално подпомагане трябва да доплаща колкото не му стига. И не на калпака, колкото не му стига. 2 лева, 20 лева, 60 лева, нали, колкото не му стига на дарения пенсионер. И всички останали да получават всички останали плащания, да са обвързани с приноса на дарения пенсионер към системата и тези права, които са генерирани от този принос. Невъзстановим ли това час по-скоро, ще има огромен проблем. Никой няма да вярва на системата вече и младите няма да вярват. И тази история, че ще дигне максималния осигурителен доход, което е добре по принцип, за да може да се дига и максималната пенсия и да падне този таван на накрая, който не е справедлив. Ми то става въпрос за колко 34 000 пенсионера. Малко се, да. Но като цяло доверието продължава да се губи вместо да се възстановява. И това е огромният проблем според мен. И виждам вече, че през януари, по наши сметки, няколко стотин хиляди пенсионери ще получат по-малък доход. Нали? Това не е пенсия, защото те са числа и ни са събрани 6 дена от декември, увеличената пари на 6 дена от 25 декември до 31 декември. После с този коефициент за януари, пък и 60 лева, които са... Той е една сложна схема, нали? Като сложим и самото преизчисляване, че е много сложно, връща се назад в годините. Накрая, обаче, хората, които ще получат по-малко, същите пари ще бъдат няколко стотин хиляди души. А това не е малко. Не е никак малко. И за тях трябва да има спешни мерки, според мен. И спешните мерки, отново казвам, са такива. Сега премиера казва, ще им доплатим. Добре, но това е за януари. После какво правим? Какво правим? Пак ще доплатим. Значи цялостната пенсионна система трябва да бъде върната в руслото на основния принцип принос права. И затова трябва те няколко месеца, както си дадоха те в коалиционно споразумение, наред до средата на годината, да се прави нова пенсионна реформа, както говори Асен Василев. Значи ние правим пенсионна реформа от 20 няколко години, да си даде сметка. Много хора са изпитали беди, увеличени са стаж, години за пенсиониране, възраст. Това беше с оглед да може да стабилизираме пенсионната система. Нека да не правим нови експерименти. Дайте да я върнем обратно, ето и трябваше да бъде, и да не я нарушаваме с политически подобни стъпки, че бяха политически. Това не е било заради COVID-а. Турихме му етикет COVID, нали? От времето на Бойко Борисов. И политически нюанс лева, нали? После обаче всички стана ясно, че това е нещо друго. Нали? И трябва за политическа потреба. Да, в един момент то трябва да бъде, как да кажа, преодоляно и да се върнем към нормалните принципи на функциониране на пенсионната система. Господин Димитров, очакваме този план за възстановяване и устойчивост да бъде внесен в Европейската комисия дори средата на януари. Вие видяхте ли го в окончателния му вариант? Не сме и сме поискали още преди Коледа искане и към премиера, и към вице-премиера, министър на финансите. Час по-скоро да имаме среща. Сега, дали ще имаме другата седмица, защото това е последната седмица всъщност,
с бизнеса заедно среща, да чуем те неща, които ги приказват по медиите. Няма да има парогазова централа, ще горим буклука в Марица Исток. Сега, това изглежда, така казано, доста несериозно, с извинение. Преди да сме го видяли черно на бяло, написано в самите проектни предложения, начина по който това се случва, как се връзва енергийния баланс на държавата, защото геотермални източници, които ще ли дадат 400 мегавата, чувам днеска, пак вчера в Народно събрание, се коментира от пак вице-премиера и министър на финансите, кога? Коя година ще бъдат готови те да могат да заместят някаква мощност, която трябва да изведем въглища София, и как ще стане? Не само на топлят, те говорят и за електроенергия. Те говорят като източник на електроенергия, не само на топлина, само за завързване на София, електроенергийния баланс като цяло. Тоест, ако извежда по някакъв начин въглища, както иска комисията за 26-та година, с кого ги заместим на 26-та година? За 4 години какво ще направим? Някаква геотермална централа за 400 мегаватта. Това звучи ли сериозно? Значи много странно, според мен, да не кажа несериозно. Поне не сме го видяли някъде да се е случило. Някой каза, вижте Турция. Турция, да, има такъв напредък, но те доста усилия вложиха, много пари. Много пари. Ние в плана за възстановяване имаме 500 милиона, които са за парогазова централа, лева, към които трябва да бъде добавен и 1 милиард от този, който ще строи. Две към едно са нещата. Ако кажем, че няма да правим парогаз, който от мен е грешка, трябва да има някакъв, макар и по-малък като обем. Категорично разбрахме, че няма да правим такава. Така, но това е грешка. Според мен трябва да върнем този разговор на масата. Кой каза? Каза една партия. Добре, каза това правителство, но това ли трябва да прави България? Така че вижте, нека да не се връщаме в онези времена, което някой каза и ние се козируваме. Член първи от Конституцията, значи, ли? Това, което казва, дали е най-рационалното, дали то е постижимото. Да, звучи много добре. Ние няма да бъдем зависими от външни източници. Звучи добре. Нали, външни източници ще бъде и азерски, и американски газ, няма да бъде само руски. Нали, затова правим това интерконектор, нали, за да има всякакви видове газ. От господин Павлов, преди така, вас разбрахме, че доста ще се забави. Ама добре, вижте, дори да се забави, тъй парогазът за централа не стане утре, нали? Тя трябва поне 3-4 години да се изгради от 26-та. Тоест, ние през това време със сигурност ще е диверсифициран достъп до газ. И това е изказване, че видите ли, това ще бъде зависимост от някой, ми изглежда малко странно. Зависимост от този, който прави газ. Ама те газ произведат в света много държави, казах ги, някой от тях има и още. Така че и това е единственото, което комисията ни е позволила, Еврокомисията за зелената сделка, да предвидим като междинно гориво. Като междинна възможност от въглищата към нещо друго. Да, трябва да има зелено, трябва да има геотермално, но без да има междинно няма как да стане. И въпроса за новата част на атомната ни централа. Ще имаме ли 7 и 8 блок на Козлодуй? Окей, бе, не е проблем. Сигурно няма да стане. Но този въпрос не стои в момента и не е ясно в това, в плана за възстановяване. Ще се удължи живота на 5 и 6 блок. Той си е удължен, той е ясен. Но след него ще стоим 7 и 8, за да вържим баланса, пак казвам. Защото те ги няма. Е, нали, ини мощности ще излязат на въглища и те са от хиляди мегавати. И то говорим кой за 45-6%. И кой ще ги замести? И кога ще ги замести във време? Тоест, на тези въпроси отговор няма. Надявам се другата седмица да ги получим в срещите, които сме поискали и с премиера, и с финансовия министър. Благодаря ви и до нови срещи, Пламен Димитров, пред Опорни хора. Така се разделяме до следващата седмица, точно в 19.30.